за втора част на Обладаната гора. Но на къде отиваме? Да. Млъкнете, деца. Но защо да млъкваме? Къде сме? Защо е толкова страшно? Вижте, всичко е тъмно. Анджи! Какво се случи? Събуди се! Какво стана? Вече избягахме спокойно. Къде сме? Онзи човек, който ни предложи бомбони, той се оказа маниак. Аз се обадих в полицията. И те там го арестуваха. Хайде да си продължим в черешите. В другия път ме слушай, като ти казвам нещо. Бебе. Обещаваш ли другия път да ме слушаш? Да. Добре. Като ти кажа, че е опасно, значи е опасно. Добре. Анджи, има някой за теб. Това е някакъв друг човек. Какво искаш сега пък ти от нас? Здравейте. Искате ли сладолед? Не, благодаря. Ние Защо? сега ядохме даже 5. Да. Но такъв особено не сте яли мало. Аз съм пробвала всички сладоледи и няма един, който да не съм опитала. Да, даже аз съм опитвала на лабо. На лабубо, Аз съм опитвала на онзи един кашкавален, като, нали, мишките, където го ядат в детството. Ага, да, сетих се. Добре, този ще ви изненада. Сигурен съм, че не сте го яли. Ох, добре, щом така мислиш. Ау. Първо да видим пакета. Да, дай да го видим. Анджи, вземи го. Дай. Нема, ето го. Но какъв е този пакет? Това е новият модел сладолед. Но това е просто листо. И защо има охлюв на него? Да, хайде махай се, измамнико. Да. Абе, Анджи, знаеш, напоследък много такива измамници идват при нас. Защо така? Не знам, даже дори нямам идея. И аз. Нямам представа. И аз. Още един идей. Няма, той се тръгва. Мисля да се прибираме. И чао, приятели, това беше филмът. Дай ни всичко лазация.